Здравейте! Добре дошли в трибуна Man United. В днешното видео ще бъде матч реакция след снощния тежък матч с Норич. И преди да започна да споделя моето мнение за проблемите, които имахме в този матч, да подсетя за хората, които за първи път ще попаднат на това видео и в канала Трибуна Man United, да харесат видеото. Ако имате мнение, предполагам и вие сте разочаровани и фрустрирани от матч с нощи, така че може да го напишете в коментарите, или пък ако нямате и ви е харесало видеото и искате да има още такива видеа, напишете на GGMU. И така, да пристъпя към моето мнение за матча. Къде се объркаха нещата? Мисля, че доста хора са разочаровани. Единственото положително нещо от това матч е резултата и представянето на Давид Дехея, който за всеки го е ясно, че е играч на матча. Единственото хубаво нещо е, че се приближаваме към четвъртото място и вече сме пети, така че резултата си е резултат. Три точки са си три точки, но проблемите, искам да акцентирам на основното нещо, а именно, че за пореден матч загубихме средата на терена и битката в средата на терена, което само по себе си е показателно къде са проблемите. Сега не искам да съм твърде критичен към някои играчи, но искам просто да споделя моето мнение къде е проблема и кои са най-големите длъжници на отбора и от кои се очакваше повече. Сега Фред и Мактоми няма да ги коментирам, даже смятам, че горе-долу добре се представих, макар че естествено пак не са на нивото поне за такъв отбор като Man United. Но според мен основният проблем беше в невъзможността да отнеме топката. За каква преса става на въпрос, за какъв геген прес, аз не видях нито един случай, в който Рашфорд, Санчо да отнемат топката и Бруно включително. Тук ги се усваям тези тримата, да, в атакуваш план имат своите достоинства, но в дефанзивен как бихме могли да прилагаме ефективна преса, да отнемаме топката, при положение, че тези тримата за мен не успяха просто да се справят, като най-много, дори бих казал, че Санчо по-добре се представя от Рашфорд и от Гъя и от Бруно. Кристиано също не участва ефективно в пресата, но Кристиано си е Кристиано. Това е. Той предлага определен набор от активи за отбора, докато се очаква все пак младите момчета. Това са Санчо, Рашфорд, това са млади момчета. Трябва... Да, Рашфорд не спря да тича през целия матч, но беше като Юсейн Болт на терена, но нас не трябва Юсейн Болт, нас не трябва едно крило като Райан Гигс, който може да участва в защитата, да отнеме топката, да създаде положение, да запази топката в владение, да подаде точен пас, едно-две да я разиграят, да объркат футболистите на Норич, да ги стресират, да ги пресират също. Нито една топка аз не видях, в която Рашфорд или Бруно да я отнемат. Напротив, точно обратното. Каква игра искаме да се получи, какво владение на топката и каква доминация, при положение, че те двамата постоянно губят топката. И Рашфорд и Бруно. Затова страхотни играчи съм, аз съм и привърженик, но просто Рашфорд не го виждам от първата минута. Затова и в Англия Саутгейт на европейското го пускаше като резерва, защото просто той е футболист, който да, има страхотна скорост, пак казвам като Юсейн Болт, и затова е в отбора, но по-скоро като второто по време се видя, че когато Норич леко се изнесаха напред, имаше там едно ключово отиграване, когато изведе Кристиано за голова позиция, Кристиано пусна. Това е неговата сила на Рашфорд, когато има пространства, когато има възможности за да си прояви скоростта, когато може да играе един на един, но когато са двама срещу него, просто не взима точните решения. Смятам, че дано в бъдеще да подобри това си умение да взима адекватни решения и да взима най-ефективното решение, но на този етап просто не го виждам и смятам, че имаме проблеми сериозни в това отношение. Да, Санчо, аз мисля, че горе-долу по-добре се представи, не мисля, че смяната беше правилна.
Гринвуд, към него не може да имаме никакви критики. Влезе момчето за 20 на минути и игра, но според мен смяната трябваше да бъде за Рашфорд. Но тук винаги остава аргумента, че все пак, да, след като Рашфорд е направил такова отигравани и извел Кристиано за чист гол, това му е мисията на терена в крайна сметка, но на контратаки да ги хваща със скорост, особено последните минути, когато са противниковите играчи са изморени, тогава е най-ефективен. Но преди това аз поне може да съм пропуснал нещо, но не смятам, че имаше някакво смислено отиграване, някакво така футболно, истинско футболно отиграване с техника, освен това, че се опитва Екнек да ги надира другите и да отправи удар. Комбинативна игра, хубави такива за окото отиграване аз не видях. Та, това е според мен. Ако имате и друго мнение, нали, основната ми теза е, че загубихме битката в средата на терена и това се дължи просто на липсата на колективни отигравания и на оказване на помощ един на друг. Скот и Фред, пак казвам, не играха много лошо, но за пореден матч губиме битката в средата на терена и затова не може да доминираме отборите и затова се вижда едно матч се превръща в едно махало и може да отиде във всяка една от страните. Аз поделих мнение и във Facebook групата, че такива матчове вече за кой ли път и писвам и да гледам, в който трепериме, нервиме се, очакваме всеки един момент да ни вкарат гол. Това просто е недопустимо и ако е друг отбор, Сити, Ливърпул, Челси и така нататък, те ще го владеят този матч, го контролират и няма да има такива инфарктни моменти, но в нашия случай за пореден път се получава така. Така че според мен имаме крещяща нужда от централен полузащитник и дори ако Лингард напусне, трябва да се мисли за атакуваш халф, защото явно на Дони няма да се разчита, така като гледам да го пусна треньора за 2 минути, това просто е несериозно. Така че може би ще ни трябва и още едно попълнение като номер 10, който да може да помага по-ефективно от Бруно. Не казвам, че Бруно трябва да напусне състава или нещо, но просто аз не го видях в светлина, в която може да помогне за овладяването на центъра на терена, така че надявам се в следващите матчове просто да по-концентрирано, по-спокойно да отигра топките, да не я губи толкова често, да не я дава във владение, защото всяко едно даване-предаване е доброволно на топката във владение, дава кураж на другия отбор и създава предпоставки ние да бъдем атакувани. Се видя, че ние трудно отнемаме топката. Може би с привличането на един дефанзивен халф, истински, който да може във все като яято ре, да кажем. Също Томас Парти от Арсенал ме ми харесва в младите му години. Той сега дойде в Арсенал да си взима заплатката, нали? Но преди много, много голям фен, даже малко се притеснях Арсенал като го взимаха, но се видя, че човек си е дошъл за заплатата в Арсенал и да си довърши кариерата. Но такъв ни трябва. Матич на младини, но трудно се намират. Дано Ралф Рангник да намери такъв. Чу се за някакво момче младо от Лайпциг, но да видим какво ще стане през януари трансферния прозорец. Дано да намерят такъв, защото крещящо нужда да изпитваме. Това е за мен. Пак казвам, матч си е матч, играта си игра, резултат си е резултат. Приближаваме се към четворката, имаме следващия матч с Брентфорд. Ако играем така, нищо добро не ни чака. Надявам се на корекции, сериозни, и се надявам просто да се възползвам от това, че следващите мачове не са с много тежки съперници, но да видим какво ще стане. Има време да се коригират нещата, разчитам много и на новия треньор. Вярвам, че ще нанесе корекции там, където трябва и ще продължим в борбата с пълна сила в борбата за топ 4. Това е за днеска. Glory, glory, Man United и до скоро!